18. Да се сложи на принудително тежък труд за винаги Иван Хинков от Плевен. Резолюция Мирчо Спасов. Предлага окръжен началник МВР. Съгласен първи секретар на БКП. Утвърждава министър на МВР Георги Цанков. До министъра на вътрешните работи генерал-лейтенант Диков. Тук. Докладна записка относно изпълнение решението на Политбюро на ЦК на БКП за разформироване на трудовата група Ловеч. Другари министър, в изпълнение решението на Политбюро на ЦК на БКП за разформироване на трудовата група Ловеч и съгласно вашето указание, назначена с заповед от вас и на главния прокурор на Народна република България, комисия в състав Ангел Велев, заместник главен прокурор на Народна република България, Иван Христов Чуков, началник поделение 1248 МВР, извърши следното. С разформироването на трудовата група Ловеч се съкращават 97 щатни бройки, които заедно с разходите на лагерниците ще донесат 180 000 лева икономия на държавата за бюджета за 1962 година. Решението на Политбюро на ЦК на БКП за органите и всички служители на МВР имат силата и значението на твърдо и заповедно предупреждение за строго спазване на социалистическата законност и правовия ред за най-висока партийност в тяхната работа. София, 5 май 1962 година. Председател, членове.